другия, който е на нито, от тогава и лей. Камаете, това е на позиция, от тогава и лей на друг, камаете и джиме. Гледайте и вие точка, когато има сенчирен удар, преклекни и не падне. Когато падне долу и око, а другата е така. И 4-5 удара без ответна атака от главата са също точки. Оценки имате. Поката е така, за синия, за дясната за него лява. Аз седях две кутии. Обаче имаше едно пенсо, което подаде долу. Пока. Добре. Така, следваше. Назад отегни си. Ти почиваш. Това имаш още две сеча. Следваше. Кой продължава? Без продължава. Да се накажи не продължава. Деско дава. Деско дава. Ваня да стане на гледаш почти. Сваля така. Гледай сега и оцени. Значи при положение леките удари, които са и ниво, поклаждат назад и не точка. Няма да чеете гледате си. Значи точка е, когато има това или това е така, не може удар в ръка да е локинг, това е така, дари така. Вече когато долу го косне, се смята и го косне. Готово е? Кюа! Не, посред. Съседни рей, седята, които пак са. От тогава и рей, един към друг, камаете, бойна полиция, де! Три точки. Дясната ръка е за синя и лявата за лева. И три точки имаше... Аз седях една кока само. Обаче, тая кока, даже малко трудно ще даде, когато останам. Да, видях, едното беше ъп, другото беше куката. Значи, независимо, че той го наляга здраво, реално няма. Това е когато даде главата назад. или когато има серия от удари до 4 секунди непрекъснати удари. Бам, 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 бам. И той само глуха защита. Тогава пак се дава. Дескам. Следващия.
тръгнала мачка, влизаш, влизаш, няма даже да го гледа. Чува? Аз такива бягания назад на мама. С това ще влизаш много. Бягаш на това. Няма да бъде. Да се бъде. Айде. Чу! Давай ти! Джимми! Атем! Джимми! Айде! Джимми! Adem! Evet. Bravo Sefta, bravo. Когда что ты запад? Правильно? Правильно? Моє